от платното, от пътното платно. Чрез вашия микрофон. Пиро, тук е една жена. Снежана Иванова съм, жител на София, отраснала и живяла в България и в София през целия си живот, 50 годишна. И искам да попитам правителството, ако този процес, този митинг е нерегламентиран законно, кой в България регламентира бедността на всички хора, които тънем вече в недоимък и мизерия? Госпожо, понеже се представихте, към кой задавате въпросите? Много е важно. Правителството. По кой закон българина гладува, мизерува и не му е възможно да си плаща вече сметките и храната? По кой закон в България? Благодаря. Виждам, че така доста сте се развълнували, може би от това, което видяхте. Дойдох да видя, даже виждам, че повече е жандармерия и полиция, отколкото протестиращи. Имам усещането, че жандармерия и полиция предизвикват хората към кръвта, която ето там е изхвърлена от човешка кръв на млади хора. Потресена сте? Потресена съм, да. Не искам да живея в мизерия, бедност. Искам това правителство да даде отговор на хората. До кога ще живеем в мизерия и бедност? Днес премиера го даде, намаляват. Нищо не е дало. 8% не може. 8% на 100 лева са 8 лева. Значи, моят ток е 270 лева, документирано за един месец, като 100 няколко лева, 110 или 20 лева ми е сметката. И всичките други до 270 лева са данъци, пренос, превоз, зелени енергии, не знам си какви си, които аз не мога да ги разбера, защото съм обикновен човек. Аз не съм счетоводител. Аз искам да живея, да си плащам нормално сметките и да живея като нормален българин. Значи да съм задоволена, да мога да си платят тока, храната, не да ми чукат някакви кредитори, мошенници, разбойници на вратите за пари. Освен това, като се качим горе Бояна, Драгалевци, Симеоново, охраняват си живота с камери, сотове, Витоша свети. Нощно време, Витоша ограбена и застроена. Морените разбиха преди години, започнаха за да. Колко още да ви разказвам? Колко още да ви разказвам? Време е да се съберат всички политици на кръгла маса, не Бойко да отказва. Трябва да се съберат и документират живота на българина в България. Ние трябва да живеем добре, ние имаме правото на това. Дъщеря ми е инвалид по болест, майка на 3 деца, на 32 години. И има мизерната пенсия по болест 123 лева. С 3 деца, жена на 32 години. Как се живее? Цялото правителство. И нека да излезат и да отговорят на българския народ. Защо ни докараха до тази мизерия? Българина не е мързелив. Българина не е мързелив, българина е работлив и трябва да му се даде възможност за живее. Не мога повече. Благодаря. Ясно. И аз ви благодаря. Чу, Киро, разказ от първо лице на тази госпожа, която дори застана и с името си пред нашата камера.